самозаводка. Това е мания. Иди. О, паса, какво става? О, мака как сме? О, Мордор! Мартин се цува в матча. Какво ще желаете? Три кюфтета, едно шкембе, 2 люти чушки, 100 грама сирене и една бира. Вчера ви казах всичко да си напишете. Моля ви, пощадете ме. Няма и също така ще напиша на школа да добавят нова оценка на хранилище. A Globo pega pra valer.